Здравейте, скъпи приятели! Приятно ми е отново да сме заедно с вашите въпроси тази седмица. Нормално, голяма част от тях са свързани с провеждащия се в Париж трибунал Калфия, на който се разглежда прословутия тест, направен от Пирели и Мерцедес в средата на май. Първият въпрос, на който искам да се спра, на Мирослав Петков от Стара Загора, който ме пита дали е възможно Мерцедес да са тествали нещо друго, освен гумите по време на тези изпитания в Барселона, като например нова скорост на кутия, защото има подобни слухове. Ще говоря след малко за скоростната кутия и промените в Мерцедес, но според мен от всичко това, което стана ясно в последните дни от пледоариите, които бяха произнесени по време на тези двудневни заседания в Париж, станаха ясни две неща, които са много важни, които в огромна степен обясняват и сравнително леките наказания, предупрежденията, които получиха Пирели и Мерцедес след дългите разговори, проведени в централата на ФИА на площад Конкорд. Първото нещо е, че говорим за два различни договора, на базата на които се търси сметка за провеждането на този тест в Барселона. От една страна има договор между Пирели и ФИА, Пирели като доставчик на гуми за световния шампионат в Формула 1. От друга страна ФИА администрира, управлява световния шампионат в Формула 1, като предписва правилата за провеждане и на тестове в него. И в тези два различни документа има пунктове, които се разминават и заради които се получава в някаква степен и това огромно напрежение, свързано с въпросния тест в Барселона. Според договора на Пирели с ФИА, точка 4.1, италианската компания е длъжна да доставя гуми в рамките на 20 дни преди началото на шампионата за подготовката на сезона на всички отбори, за да могат с тези гуми те да направят своите автомобили достатъчно конкурентно способни, да намерят хармония с различните типове, които ще бъдат използвани при сезона и така нататък и така нататък. Тук няма никакви неясноти, както и в доставянето на гуми за тестовете за млади пилоти, които също се провеждат строго регламентирано в рамките на всеки един сезон. Има, разбира се, и допускането за провеждане на тестове на прав участък и снимането на някакви рекламни клипове, също много строго регламентирани. Точка 4.2 на договора на Пирели с ФИА обаче е много интересна. Според нея Пирели има право на 1000 км тест на най-новите си продукти с отбор или отбори във Формула 1, на които тестове да бъдат изследвани, да бъдат развивани техните гуми за настоящите или следващите шампионати. Като в тази точка е упоменато, че Пирели трябва да поканят за тези 1000 км екипите във Формула 1, да информират останалите, че има подобна опция. Но никъде няма строга регламентация точно на този пункт. Именно на базата на точка 4.2 Пирели кани за въпросния тест Мерцедес. И тук е, може би, ключа в целият казус. Мерцедес решава да изпратят на въпросния тест автомобил от 2013 година, като според адвоката на Мерцедес Гран При, Пол Харис, по време на разискванията в Париж, стана ясно, че Мерцедес практически разглежда този тест като непровеждан от тях. Т.е. те дават своя автомобил на Пирели, Пирели да изследват своите гуми за 2014 година и някои промени в тях през 2013 година. Според точка 22.4H от спортния регламент на ФИА обаче, т.е. правилата за провеждане на състезанията във Формула 1, Мерцедес няма право да направят подобно изпитание с автомобил тази година. Мерцедес казват, ние не правим изпитанията, изпитанията ги правят Пирели. Тук е, може би, най-тънкият момент в цялата история.
Други много интересни подробности са свързани с това, че Мерцедес предоставят своите автомобили и правят тридневните тестове в Барселона на базата все пак на разрешение, което получават от Чарли Уайтинг, който практически управлява цялата техническа част в Формула 1 и организацията на самите състезания. Сега, фактът, че Чарли Уайтинг и Рос Браун са изключително близки приятели, които обядват редовно в Монте Карло, близо до апартамента до Чарли Уайтинг, че Чарли Уайтинг е много близък с Бърни, естествено, пораждат страшно много коментари и различни други теории за това как точно са се развили нещата в хода на подготовката на въпросния тест, но истината е следната. На 2 май, т.е. приблизително 2 седмици преди теста, Рон Медълс, който е менеджер в Мерцедес, изпраща имейл, с който пита Чарли Уайтинг дали е възможно да бъде проведен теста с автомобил от 2013 година. А пък на следващия ден, 3 май, Чарли Уайтинг пита един от адвокатите на ФИА, абсолютно дословно, бихме ли могли да разрешим на Мерцедес да направят този тест с автомобил 2013 година на базата на договорките, които ние имаме с Пирели? Получава отговор, че биха могли да разрешат, ако и останалите отбори знаят, но някъде тук вече нишката започва да се къса. При положение обаче, че в крайна сметка Мерцедес разполагат с тези малко или в по-голяма степен одобрение на своите действия от страна на Чарли Уайтинг, аз мисля, че никой няма как да очаква тима да бъде наказан. По същия начин няма как и Пирели да бъдат санкционирани, защото те пък от друга страна, те самите го казаха пак в тези дни, те не са подвластни на ФИА като участник в шампионата в Формула 1. Те имат договор, който касае съвсем други клаузи в съвместната работа на компанията и на автомобилната федерация. Така че след всички тези коментари и обяснения от последните дни, след всичко това, което и аз самия видях още в Монте Карло, когато се разви цялата история, още тогава Рос Браун каза, че те не са се възползвали от теста по никакъв начин, колата не е подобрена, макар че пък Пол Хенри подсказа, че все пак Мерцедес са получили някаква информация за баланса на на колата си, но пък гумите, които са използвали, са били с поглед към 2014 година. Тъй или иначе, мисля, че при един толкова сложен казус, такова разрешение на проблема трябваше да бъде очаквано. Това, което е много интересно обаче, е, че в Канада Ники Лауда търсеше начин едва ли не целия трибунал да не се състои, а той предварително да получи някакви наказания, оговорки от страна на Бърни, ако стане Формула 1 и нещата да приключат, което лично за мен бе странно. Не зная доколко и цялата тази информация е коректна, защото лично аз не бях в Канада. Но това, което видях в Монте Карло, беше свързано именно с защитата на тези казуси, че от една страна Мерцедес абсолютно не са знали точно какво тестват, за да могат на базата на конструкцията на гумата или на температурите, при които тя работи оптимално, да подобряват представянето на своята кола спрямо такива гуми, които те или иначе няма да се използват до края на шампионата. От друга страна, ако се върна към въпроса на Мирослав Петков от Стара Загора, Мерцедес действително пък са имали възможност под една или под друга форма да подобрят представянето на своя автомобил сега. Дали това е свързано с работата на скоростната кутия и на окачването, което е свързано с скоростната кутия, е друг въпрос. В Канада и в Монте Карло автомобилите на Мерцедес показаха много по-добро поведение с задните гуми на Пирели, отколкото в състезанията в началото на шампионата, като я да отбележим и това, че в Канада бе доста хладно, а представянето на Льюис Хамилтън и на Нико Росберг, чиято стратегия просто беше объркана, беше съвсем не лошо. Като причина за това по-добро представяне се изтъква промяната на позициите на окачването към скоростната кутия, на задното окачване. Не става дума за промяна на самата скоростна кутия, а по-скоро за местата на захващане на системата на окачване на Мерцедес към скоростната кутия,
което се предполага, че би могло да бъде така, резултат на изпитания, които са били направени след Гран При на Барселона, но няма доказателства за подобна връзка между теста в Испания и представянето в Канада, например. Това, което е сигурно, е, че има промяна в позицията на амортишьорите, долу-ниско при системата на окачване на Мерцедес. Амортишьорите са разположени по нов начин, с нови допълнителни резервуари за масло към тях. И аз се надявам, по време на Гран При на Великобритания, следващата седмица с нашия фотограф Любо Асенов, да успеем да снимаме точно тези нови елементи в покачването на Мерцедес. Според доста специалисти, именно те са част от обяснението за подобраното представяне на автомобилите в работата им с гумите в последните състезания. Тези допълнителни резервуари, самата конструкция на покачването, естествено, е все така свързана с останалите елементи на предната ос и допълнително има връзки между самите елементи в окачването, тази система Фрик, за която също толкова много се говори от началото на шампионата. Но стига по тази тема, мисля, че тя ще продължи да бъде в центъра на нашето внимание през следващите дни и седмици. Много е интересна и изобщо представянето на Мерцедес тази година е една от най-любопитните теми, защото тяхната скорост би могла да влияе върху общото разпределение на силите в шампионата. Следващия въпрос, който искам да разгледаме в днешния ден, който пак е свързан някъде с съмнения за редовността на използването на автомобилите и тълкуването на правилата, и то е на Красимир Кръстев, ако правилно прочитам името на този наш приятел, който ме пита да коментирам видеото с Марко Ебър и съмненията за съществуването на нелегален тракшен контрол в автомобилите на Red Bull, за какъвто се заговори след състезанието в Канада миналата седмица. Мисля, че голямата част от вас са видели тези кадри на нашия сайт с много специфичните следи, които остават задните гуми на Марко Ебър при излизането му по обратната права след инцидента с Гидо Ван Гате. Често казано, трудно ми е да повярвам, че е възможно изобщо в съвременната Формула 1 някой да успее толкова майсторски да разработи тракшен контрол, без да бъде усетен от страна на комисарите на FIA, при положение, че електронните блокове са стандартни, че програмите се проверяват многократно от страна на комисарите. Стана дума за тези проверки по време на някои от предишните ни срещи. Имаше подобен въпрос с тези специални кодове, които следят дали всичко в софтуера, така както предварително е било разгледано от специалистите на FIA. По-скоро си мисля, че обяснение за тези наистина от друга страна много така приличащи на класически следи от тракшен контрол, тези следи от гумите на Марко Ебър. Причините за тях биха могли да се търсят в други посоки, например в мекотата на гумите. Много хубаво подобен ефект на ускоряване се вижда при състезанията с дакстери, всички, които са гледали такива класически надпреварвания, набягвания 602 метра с меките гуми на Goodyear, още през 60-те, края на 60-те, началото на 70-те години в Firestone, са виждали точно този ефект на известно подскачане при огромната мощност, която идва изведнъж от страна на двигателя към колелата. Подобен ефект би могъл да се получи първо от работата на самите гуми при излизането на Марко от този инцидент от една страна. Второ, ако е добавил точно в този момент Керс, има известно несъответствие в добавената енергия с работата на двигателя. Би могъл двигателя да не е съвсем чист в точно този момент на движение.
Вероятно, по-скоро в тази посока трябва да се търсят причините за тези следи по пистата, които между другото и съвсем не са единствените. Има и други подобни кадри с движение на автомобили в модерната Формула 1, в която е строго забранено използването на Traction Control, толкова полезен иначе за останалите автомобили, с прекъсването на запалването към цилиндрите, за да се избегне превъртането на колелато и с дори прекъсване и на самото подаване на гориво, всеки един от цилиндрите. Системите стават все по-съвършени, все по-добри. В Формула 1, за съжаление, Traction Control е много, много строго забранен, а пилотите не биха могли по никакъв друг начин да се възползват от нещо подобно, при положение, че отварянето на дроселата клапа, подаването на горивото и ъгъла на натискане на педала на гъста трябва да се лечат с максимум 5%. 95% от информацията, която се подава от кръка на пилота към двигателя, трябва да бъде в крайна сметка излизаща на колелата отзад. Не ми се вижда възможно да се използва Traction Control в днешната формула на 2013 година. Да, по времето на Бриатори 2001-2002 дори би могло, но в съвременната формула, но просто абсолютно далече от подобна възможност. Макар че от друга страна и от приятели и колеги, които казват да, но Формула 1 е за най-най-добрите и би могло да се търси подобно нещо, тъй че и тази тема ще продължи да ни вълнува и в следващите дни и ще бъде разисквана, така както и теста на Пирели и Мерцедес. Приключвам за днес с отговорите на вашите въпроси, но тъй като остават още от тях, съвсем скоро ще отговоря и на другите поставени от вас въпроси тази седмица.